Да, разбирам защо е станало объркване. Определено тази станция не извлича водорода от водата. Нещо, което прави е, че разделя кислорода от водорода в дестилираната вода. Какво се случва с кислорода? Кислорода излиза през тръбичките отстрани и се отпуска във въздуха, докато водорода минава през тази тръбичка и отива там, на където искаме. Тоест в нашия случай искаме да отиде в тази кола. По този начин и сме готови. Да, не извличаме водорода от водата, ние разделяме водород и кислород от водата. Казваме го по този начин, защото е по-лесно приемливо за масовата публика. Ако трябва да сме напълно точни, това не е разделяне, това не е добиване, това не е извличане, този процес се нарича електролиза. Зелената част тук отзад се казва електролизьор. Ако искате да научите още различни интересни неща или да закупите различни образователни комплекти, можете да отидете в сайта и ни последите в социалните мрежи. Сайтът е technokrati.bg.